Здравейте хора, не видях, че клипа спирам. Носи цветя в косата си. Не разбирам. Вие сте в колата. Окей. Окей. Чакай. Той на влака ли е? Трябва да го спасим от влака? Или нещо подобно? Ако трябва да... стига, трябва да го спасяваме от влака ли е? Не. Слава Богу. Слава Богу. Боже мой. Да натисна капсулата. Черто. Това е работата. Сега трябва да го заведем до спешното ли? Той си е изгорил ръката и трябва да го вървим в спешното ли? Спешната туалетна или спешното ако или спешната пикня. Или спешно му се пикай, или спешно му се ака, защото спешно му се пикай, просто той идва на едно дърво, скрива се и те си пикай. Те, че не вярвам. Луди хора. Луди хора. Медицинска помощ. Значи там има туалетна, ама ще се забавим. Понякога е Луди хора. Луди хора. Опа. И така хора, нямам кой да кажа. Днес е много скучно, когато нямам нищо да казвам.
Като стана известен, ами тогава ще съм превъртял GTA San Andreas. Какво? Кафето е? Капсула. Остави ме на мира. Това е истина. Качай се къщи, Джей. О, дано нямаме това. Накараме такива хеликоптери. Аз изобщо не ме била с хеликоптерите. Окей, хората, им следе за епизода и чао!